Двата плувни клуба в Русе са основната банка за кадри в курсовете по водно спасяване. Тази година от записали се 18 човека, тестовете са издържали 12, с които треньорите продължават работа. Нормативът е 50 метра свободен стил трябва да се изплуват за 50 секунди и 25 метра брус без ограничение във времето стилово. Миналата година имаше две дами, тая година са три. Смятам, че проявяват интерес към, защото това е един така сравнително добър начин за едни млади хора да си изкарат едно прилично възнаграждение в свободното време лятото. Могат да го ползват тия умения, то си е професия спасителството и като студенти. А какви документи се издават в края на курса? Издава се удостоверение за спасител, басейни и водни паркови. След приключването на заниманията, всеки един от положилите изпита може да продължи с надграждащ курс за море. Ами, аз плувам от много малка. Отначало тръгнах само за да се науча как да плувам, но след това моят треньор ми предложи да плувам състезателно. Нали, аз приех. И от тогава, нали, вече се занимавам по-сериозно с плуване и това година наред ми се засилва любовта към водата и просто реших да е като естествено продължение на това, което съм правила години наред. Мисля да използвам спасителския курс като първоначално като някаква професия, докато установя като какво искам да работя, т.е. може да е на басейн, може и на море. Самото плуване ми хареса като вид спорт, много комплексен спорт, един от най-полезните. И искам най-вече, нали, като здравословен начин да се развия самия себе си. И оттам вече дойде идеята за спасяването. И приятели, познати ми казаха, че тук е много добро място, където мога да се обуча. Следващият курс за водни спасители, организиран от БЧК в Русе, ще бъде в началото на лятото, като тренировките ще се провеждат вече на открито.